утро, мили гости! Много се радвам да ви видя. Днес сме се събрали по случай кръщането на дъщеря ни, на нашата малка Изабел. Много се радвам, че сте дошли, че сте всички заедно тук. Радвам се да ви видя. Добре сте дошли и да сърцето ми е изпълнено, че ви виждам тук всички заедно на този ден. Сега предстои пастоливата операция, старата ракия Раждане хваща, която е приготвена. Ракията е приготвена специално от баща ми, който е починал преди 9 години. И след като той почина, аз казах, че един ден, като си имам детенце, искам да запазя тази ракия. Поради нашите традиции и обичаи, както обичаме да си попиваме, особено мъжете в нашия район, аз скрих ракията от себе си за 9 години и сега тук ще видим какво има. Няма предварителни, не съм я изкопала предварително. 9 години, ракията тук не е мърдала и сега ще видим какво е останало. Даже не помня какво има. А ти помниш и местото? Помня местото, да, карах тук. Цял ден да копаем. Няма да копаем цял ден, а много предполагам, че до 2-3 часа, не много. Кръстът на Твоя единороден Син и светлината на лицето Ти върху Твоята равина Изабел, която се носила да потегне към Твоето свято име.
Духът бяга светата на света и всеки лъж памисли на врага да следва Твоите повеления. И дай Господи да отречено да остане Твоето святие върху нея, като бъде съединено в добро време Своята църква. И да съвършенстваме чрез великите таинства на Твоя Христос, като да преживеем според Твоите заповеди, запази печата неповреден, да получи блаженството на избраните в Твоето царство по благодата и човеколюбието на единородния, който ни изповодва си благословен, заедно с пресвети и благ и животворящ, който сега и винаги, и във веки веков. Амин. Господи Боже, наистината от Твоето име и от името на единородния и син и светия Ти Дух възлагам ръката си върху Твоята рабиня Изабел, който се достил да прибегне към Твоето свято име и да се запази под заслона на Твоите криле. Отстрани от нея шавата заблуда и изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти ничък си Бог, истинен и единороден Твой Син, нашия Господ Исус Христос и Светия Бог. Дай да постъпва по всички Твои заповеди да пази Господа на Тебе, защото ако човек според тези всеки неща ще живее чрез тях. Да прихлеби мирата на Твоето наследие, защото Те възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отец и Син и Светия Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Отричах ли се от сатаната, от всичките му дела, ангели, служение и гордост? Отричах ли се от сатаната и всичките му дела, ангели, служение и гордост? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Обърнете се към мен. Съчетаваш ли се с Христос? Съчетаваш ли се с Христос? Съчетаваш ли се с Христос? И съчетали с Христос? И вярваш в Него? Тим се вярваш. Вярвам в един Бог Отец, Вседържател, Творец на небото и земята и на всичко видимо и невидимо. Един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден и сътворен, единотъщен, когато всичко стана, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе в небесата и се въплати в Духа Света го и Дева Мария и стана човек и бе раждан за нас, Понтия Пилат, и страда и бе погребан и го кръсна в третия ден според писанията, влезе на небостата и седи надясно на Отец. И пак ще дойде в слава, се изяви лъчи, царство му и ще има край. И да се тази Господа и Господарите, който се той хората, може да се покланяме и да славим наравно, и това е Сина, който го отворил, той ще пророчи. Една Вселенска апостолска църква, подадена на общение за обещаване на победа, чакане на свещение на мъртвите, живот бъде гледа. Амин. Амин. След като прочете символа на вярата, те питам отново съчетани с Христос. Да се поклоним на Христос. Покланяме се на Отец и Син и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. Благословен е нашият Бог, който иска да се спасят всички човеци, да достигнат до познание на истината, сега и винаги и във веки веков. Амин. Благословено е царството на Отец и Син и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да се освети тази вода с силата, действието и слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим, Господи помилуй, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението на река Йордан. На Господа да се помолим, Господи помилуй, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господа да се помолим, Господи помилуй, за да стане тази, която се предпада в тази вода, достойна за Небесното царство. На Господа да се помолим, Господи помилуй, за да бъде тази вода за нея панено обновление за прощение на греховете и дрехи на нетлението. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи, за да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи, за да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи, за да възпеем Твоите чудеса. Амин. Сам Ти, човеколюбиви Царю,
Дойди и сега чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойди и сега чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойди и сега чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Благословен е нашият Бог, Божието светлина, освещава всеки човек и душ на света, сега и винаги и во веки веков. Амин. всяка власт на небето и на земята. И така идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отец и Син и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе!
истинският наш Бог, който се кръсти в река Йордан от Йоан Кръстителя, да ни помилва и изгласи в молитвите на своята пречиста и пренепорочна свята майка и на всички свои светии, защото е благ и човеколюбец. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин.
всички, че дойдехте, за мен означава много, въпреки че не е това, което очаквахме. Бъдете здрави, бъдете винаги така усмихнати и да се събираме по хубави поводи и да са малко по-лошите